Добър вечер. Вие сте централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. В началото акцентите. Пореден сак с кокаин изплува на плажа в курортен комплекс Слънчев ден край Варна. Две мостови съоръжения по Аспарухов мост ще бъдат ремонтирани до началото на юни. Открито за съдебната власт е мотото на деня на отворените врати в апелативен съд Варна и апелативната прокуратура в града. Пореден сак с кокаин изплува вчера на плажа в курортен комплекс Слънчев ден край Варна. Дрогата е намерена от строителни работници вчера в късния следобед. Намереното количество е 25 кг и е на стойност около 7 милиона лева. Малко над 25 кг е кокаинът намерен вчера на брега в курорта Слънчев ден край Варна. Изхвърленият от морето наркотик е бил открит на пясък от строителни работници, които са подали сигнал на телефон 112 в късния следобед. Изплувалият сак наподобява тези открити преди няколко дни в Тюленово. Бил е облечен в бразилска спасителна жилетка, за да не потъва. Кокаинът е бил разпределен в 25 пакета с средно тегло 1 кг. Дрогата е с високо съдържание на наркотично вещество между 75 и 90%. По нормативно разписаните цени от постановление от 1998 година, наркотик с такова количество и такова качество е на стойност от порядъка на 6 милиона и 700 хиляди лева на килограм цена. Ако е пак по нормативно определени цени на грам за разпространение, е на стойност около 7 милиона лева. Докато не приключат всичките експертизи, не бъдат направени, няма как да кажем категорично, че това е същият наркотик, който е от Шабла и от Румъния. От седмица екипи на МВР, жандармерията и гранична полиция обикалят Черноморското крайбреже, търсейки подобни пакети. Търсенето е на брега и в морето и ще продължи неопределено време. В акцията се включва и хеликоптер на военноморските сили. Две мостови съоръжения по Аспарухов мост ще бъдат ремонтирани до началото на юни. Това съобщи във Варна заместник министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Предстои укрепването на свлачището на Трифон Зарезан. Изготвен е проект за премостване с естакада, а необходимите средства са осигурени. През следващия месец ще бъдат извършени ремонтни дейности на Аспарухов мост във Варна. Проектът предвижда превантивни ремонти на съоръжения 1 и 4, което включва и подновяване на хидроизолацията. Ремонтът трябва да приключи в началото на месец юни. Техническият проект е готов и средствата са осигурени, но се изчакват благоприятни метеорологични условия и приключването на ремонтите по булеварта Народни будители в квартала Аспарухово и на автомагистрала Черно море. Комбинирането им с ремонт на моста би затруднило трафика допълнително. Не, че няма финансиране, напротив, знаете и предния път, когато говорихме по темата, кмета също информирам. По-скоро по отношение на организацията на движението. Летните месеци не може да работим, зимните сме в зимно поддържане също по норматив не е трудно от ремонтирането. Превантивен ремонт на две от съоръженията май месец. Държавата ще осигури пари да бъде направена естакада в района на свлачището на Трифон Зарезан край Варна. Това ще даде възможност крайбрежният път от града до курортен комплекс Златни пясъци отново да бъде отворен. Имаме проект, който е одобрен, повтарям, на експертен съвет. Ще имаме отчуждаване, за съжаление, там трябва да оценим. Но хубаво е поне да си, както се казва, да се допроектираме тази година и да започнем реалното укрепване. Хубаво е, пак казвам, че сме осигурили финансиране, което е най-важно. И мисля, че една от болките на Варна повече от 20 години, така намира решение през 2019 година. По думите на Николай Нанков, средствата ще бъдат от бюджета на Агенция Пътна инфраструктура. Стойността на проекта за Трифон Зарезан е около 15 милиона лева с ДДС. Предвижда се в района да бъде направено и укрепване. Варна ще заеме своето геостратегическо положение не само като морска столица, а и като инвестиционен център. Това каза заместник министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков по време на дискусионният форум «Европа в нашия дом», който се проведе в града. Участие в него взеха още кметът Иван Портних, представители на институции, общественици и граждани. Благодарение на европейското финансиране и успешното му разходване във Варна се решават важни и конкретни проблеми. С тези думи кметът на града Иван Портних откри дискусионния форум «Европа в нашия дом». Средствата се влагат в подобряване на градската среда, регулиране на трафика, подобряване условията за образование, културни и инфраструктурни проекти. Портних подчерта доброто сътрудничество между общината и Министерството на регионалното развитие и благоустройството и подкрепата за значимите проекти в града.
Това е ремонта на пътя за Златни пясъци, новата ВИК инфраструктура за Аспарухово. Работим активно по изграждане на детелината на Игнатиево. Ремонта на автомагистрала Хемус, естествено, изграждането на новите отсечки там. И една тема, която коментирахме в аванс, решаването на проблема с свлачището на Трифон Зарезан. Заместник-министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков, който гостува за форума, изтъкна приоритизирането на инвестициите в Североизточна България. Ефект от всичко, което се строи, от което се гради, във Варна ще се измерват в точно-гусочен план и ще има толкова висока добавена стоеност, че на Варна отново ще заземе, ще заслужи своето геостратегическо положение на не само нашата черноморска столица, може би на вратата, портата на България като инвестиционен потенциал. В събитието се включиха областният управител на Варненска област Стоян Пасев, кметове на общините в областта, общински съветници, представители на институции и организации, общественици и граждани. Открито за съдебната власт е мотото на деня на отворените врати в апелативният съд във Варна и апелативната прокуратура в града, които традиционно се провежда от двете институции. Проявата е посветена на деня на българската конституция, професионален празник на юриста и на 140-та годишнина от приемането на първата българска конституция. Студенти от различни специалности от Икономическия университет във Варна посетиха съдебната палата в деня на отворените врати на апелативен съд Варна и апелативна прокуратура Варна. Техните домакини, съдия Георги Йовчев и прокурор Пламен Костадинов, разкриха пред младежите за своя личен избор по пътя на правото, за силата и компетентността да правораздаваш в името на закона и на справедливостта, както и за спецификата в работата на съда и на прокуратурата. Ищецът застава на тази банка, която от лявата страна на съда. Ответникът застава тук, в дясно на съда. Съдът е там по средата, над всички, на равно разстояние от тях, защото един от принципите на съдопроизводството е равнопоставеност на страните. Работата на прокурора, освен по наказателни дела, е свързана и с участието му в граждански дела, в търговски дела, в административни дела, докато съдиите в большинството от случаите, изключение на малките съдилища, са специализирани в своята материя, както колегата, разбрахте, занимава се с разглеждане на търговски дела. Студентите от Варненския икономически университет научиха и каква е тясната връзка между икономиката и правото. Много често по нашите търговски дела, да ни кажа, почти по всяко дело се назначава съдебно-счетоводна експертиза, която прави проверка в счетоводствата на страните, съответно счетоводните записвания. Прокуратурата работи с вещи лица, икономисти по данъчни престъпления, както и при пътно-транспортни происшествия, когато е необходимо изготвянето на оценка на щетите. А провокирали деня на отворени врати интересът на студентите и икономисти към правото? Със сигурност се провокирам. Интересно е и вълнуващо, дори бих казал. Но според мен обстоятелствата просто ще покажат дали ще променя профила. В деня на отворени врати в апелативен съд Варна и апелативна прокуратура Варна, гостите се срещнаха и с ръководителите на двете институции – съдия Ванухия Ракелян и апелативния прокурор Владимир Чавдаров. Отношенията между България и Китай са доста динамични и приятелски. Това каза пред журналисти и премиерът Бойко Борисов на откриването на форума 16+1 в Дубровник. Пред участниците в срещата на върха Борисов отбеляза ползотворната роля и резултатите на форума през миналата година. Отношенията между страните от Централна и Източна Европа и Китай могат да се развиват само като допълнение на партньорството на Европейския съюз Китай. Това каза премиерът Бойко Борисов по време на откриването на форума на инициативата 16+1 в Дубровник. Отношенията между България и Китай са доста по-динамични и мисля и по-приятелски. Тази година правим и 70 години от дипломатическите отношения и аз се надявам, че и президента Си Цзинпин ще посети нашия президент Радев и съответно около тая визита може да имаме още доста мероприятия в рамките на тази година в София.
Пред участниците в срещата на върха българският премиер отбеляза ползотворната роля и резултатите от форума 16+1 миналата година, който беше домакинстван от България. По думите на Борисов, китайските инвестиции следва да са в унисон с правилата на Европейския съюз и без държавни гаранции, чрез концесии, модернизиране на съществуващи производства, участие в индустриални и логистични паркове, смесени проектни компании. В момента за около 800 милиона долара износа на България към Китай, което вече почва да се става цифра при 1,5 милиарда от Китай за България. Преди разликата беше космическа в тези обороти. В края на речта си Бойко Борисов заяви, че се надява на увеличение на пътуванията на китайски туристи в България и страните от региона и за засилване на обмена и образованието, културата, науката и технологиите, иновациите и електронната търговия. Над 2 милиона лева са приходите от нощувки през февруари във Варненска област. Най-много са били гостите от Германия, следвани от Израел, Сърбия и Румъния. Приходите от нощувки през февруари в област Варна достигат над 2 милиона и 100 хиляди лева, или с 1,5% повече в сравнение с същият месец на миналата година. Регистрирано е увеличение на приходите от чужди граждани с 7,5% и намаление на българските граждани с близо 3%. През февруари в областта са функционирали 141 места за настаняване с над 10 легла – хотели, мотели, къмпинги, хижи и други места за краткосрочно настаняване. Броят на стаите в тях е 5600, а на леглата 12 000. Най-много нощувки са реализирали гостите от Германия, следвани от Израел, Сърбия и Румъния. В сравнение с същия месец на предходната година, заетостта на леглата се увеличава с 0,3%, като най-голямо е увеличението при местата за настаняване с 3 звезди. Към международните новини, Найджел Фараш регистрира своята нова партия Брекзит, като обеща революция в британската политика и подчерта, че няма да го има вече доброто момче, съобщават Политико и БГНС. Говорейки в Ковентри, Фараш обвини британските политици за, цитирам, управляващия опадък. Следват още новини от света. Лидерите на Европейския съюз дадоха на премиера Тереза Мей нов срок за Брекзит – 31 октомври. Той е 4 месеца по-дълъг от отсрочката, която Мей помоли, предаде Ройтерс. Според председателят на Европейския съвет Доналд Туск, това решение ще позволи на Великобритания да излезе от задънената улица по въпроса. Британските съдебни власти ще разгледат поисканата от САЩ екстрадиция на съоснователят на Wikileaks Джулиан Асанж на 2 май. Според американската прокуратура, той е влязъл в заговор с Челси Манинг, бивш анализатор от американското военно разузнаване, за да проникнат в компютърни мрежи и да получат достъп до класифицирана информация. Компанията SpaceX изстреля за втори път най-мощната ракета в света – Falcon Heavy. Това става една година след като с нея изстреляха спортна кола в космоса. Това е първият комерциален старт на ракетата. Мисията има за цел да приземи два от бустерите на първа степен, обратно в Кейп Канаверал. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@cherno-more.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортът започва точно в 19 часа. Спокойна вечер!